Здравейте, казвам се Магдалена Стефанова, студент съм в УНСС със специалност счетоводство и финанси на английски език. Била съм на академичен обмен в Щатите, в университет в Пенсилвения, като в момента стажувам в КОФАС България. Реших да кандидатствам в програма Empower, защото прецених, че ще ми даде един добър старт в моето професионално развитие и защото възможността да се запозная, да общувам, да се сприятеля с други млади хора, с сходни виждания за живота, ми се стори доста привлекателна, а и самия шанс да общувам с хора от българския бизнес, лидерите, които ни бяха лектори в Благоевград, също беше от голям интерес за мен. Избрах КОФАС, защото е международна компания, която е лидер в своята сфера на дейност, а именно експорт на застраховане, управление на кредитен риск, управление на вземанията и то в бизнес-то-бизнес отношенията. Освен това, компанията има голям потенциал за развитие на българския пазар, тъй като около 5% от компаниите в България ползват такъв тип застраховане. Самата позиция също много ме привлече, защото ми дава възможност да приложа знанията си, които съм усвоила от MBA класовете, и по този начин да създам така един проект, който се надявам, че ще допринесе за оптимизацията на фирмата. Приключих го и сега с менеджмента предстои да обсъдим върху какво ще работим. Имаме и доста добри преживявания от стажа си като цяло. Научих за себе си, че мога да участвам в изграждането на един екип, който състои не само от хора, старащи се да постигнат резултати, но и от такива, които могат да поддържат една много добра атмосфера, приятелска, продуктивна. От работата си в КОФАС научих, че нямам търпение наистина да започна работа и да имам такъв тип ежедневие. Смятам, че е подходящо за мен.